Господин професор Манолов, за предпочитане за по-дълъг живот, по-добре яще курбан. С съставките изготвено с моркови от моята градина. От месото от Ангел Васо. Конско месо. По-дълъг живот. Също има и дафин лист вътре. Това е пак също от моята градина. Живее се повече. За да живеете по-здрави, по-яко до 100 години, по-добре с курбан да живеете. Да едете, да е по-точно. Да ви кажа честно, без майтап, от то дафинот лист, едно момче преживяло ден, щеше да е, на умиране беше. Димо Мурджев, по-точно от Дингас Романа. Да го еба, изготвих му същия курбан, възкръсна да го еба. Изцерен беше. Честно ли? О да, о да. За здравето, аз съм ти дал сироп, ти стана великан. Ти знаеш. Така. Момчета, някой ще опита ли от курбана ми? Да, искаме бъде, искаме. Айде! Курбан, добри ба. Да живеете по-добре! Я ще от моя курбан. Да живееш 100 години, я ще от моя курбан. Да живееш, господин Трифонов. Господин Трифонов, ако живееш за 100 години, по-добре от моя курбан ще едеш. Лично е. А къде го отписва? Всичко от моята градина. А къде? Тренирата ви. Чен? Да. Курбана става в по-вкусен и по-сочен на огън. С дърва. Печка. Романъс. О, да. Да ви кажа честно, много хора съм излекувал. От курбан. Кои са те, майна? Те лиглю, да ева. Преживяхме, бейки. Господин Ока, мумата Маро. Той на умиране беше момчето. Конко? Слава на Бога. Конко? Ще доживее този ден. Конко? Мема, това Каскачо. Амине, Сакаско. Сакаско, И Савело? и той беше на умиране. Бог да му помощ. И той преживя, ама когда дин газда пената мънди, омоликано, то още малко на умиране пак, ама възкръсна, слава на Бога. Фана са на крака от курбана. А и картофите чисто натурални и български. От Странджа планина. My name Bulgaria, yeah? I am beyond gypsy. One fiafisia voice, one kurban. Чорба. Има и месо, има моркови, има поправки. За да живееш, Юрка, до 100 години яш от моя курбан. Господин професор. Дай да яде. Няма да си справи грипата.